И ще минават годините. Времето ще тече необезпокоявано, като водите на голяма и пълноводна река, и ще носи през вековете паметта на поколенията. Тази памет, която ще съгради днешния и утрешен ден на този малък град, където Балкана е врязал чело в шеметните висини на синия простор. И ще бъде 1967 година. Виждам началото, виждам устрема и инициативата, виждам желанието, дързостта и полета, наречени училище на младост. Виждам първите, онези, които са градили от мечтите си една реалност. Защо си спомням тази бяла сграда, такава, каквато я видях за първи път, огряна от усмивки, сиящи в хиляди очи? Защо си спомням пак смеха и бистър, извънлив, притикваш след звънеца в чудна непрогледност и дни като извечно мъдра приказка, приказващи за стари благодетели и минали събития. И истинска любов, красива като древен стих и наречена училище. Любов свързала човешки съдби и пътища, пориви и младост, приятелства и мечти. Вълшебен ден, вълшебен спомен и 30 години младост. Не би могъл да бъдеш тук бездомен, не би могъл да нямаш в сърцето радост. Вълшебен ден, вълшебна младост. Усмивки греят, днес е празник. Сълзи блестят в очите не от слабост, а от любов, като звезди светлеят. Добър ден, дами и господа! Добре дошли, уважаеми гости! Радваме се, че сте сред нас всички вие, бивши и настоящи учители на основно училище Иван Вазов. Здравейте, скъпи съученици! Добре дошли и на онези бивши възпитаници на нашето училище, които днес уважиха празника ни и своите спомени. Връщаме се в онзи 15 септември на 1967 година, когато младостта на нашия град получи най-щедрия и хубав подарък – нова училищна сграда. Оазис на знания и мъдрост, на традиции и новаторство. За всички вас и за първите, онези, които победиха условностите на времето и ни подариха 30 години незабравими мигове в нашето училище, и за тези, които го поддържат чисто и светло, обслужващия персонал е първият ни музикален поздрав. Вокалната група ще изпълни песента "Аз съм българче". Майка ме роди.
се назад в годините, в вековете. Търсим корените на извечната за всеки българин ценност – науката. Прелистваме летописната книга, тази безпристрастна пазителка на хиляди истини и факти. И сякаш от четящите й страници се долавят гласовете на онези, които оставиха чрез своите дела и перо неувяхваща следа върху нейната неизчерпаема памет. А доброто за българина винаги се е коренило в науката, в нейната сила и мъдрост. Пътуваме из страниците на летописната книга, за да открием тази истина още във времето на игумен Герасим, първият учител в килийното училище с черковен характер към манастира Света Петка, възникнало през 1860 година. От това училище излизат първите учители – Марко Даскалов, Панчо Стефанов, Петър и Михаил Георгиеви, Илия Христов и други. В нова сграда е настанено през 1907 година вече светското училище в Своге. Четем в летописната книга, написаното от Никола Генов и Цветана Божилова. След Балканската война училището се премества в района на гарата, а в 1918 година се открива и прогимназия към него. Ако продължим пътуването си, ще стигнем до 1923, когато се открива училището, в което днес се помещава гимназията, за да стигнем, възхитени от силата на българския дух, до пролетта на 1963 година, когато започва строежа на сградата, в която от 1967 година получиха и получават знания хиляди деца. Училище с камбанка бяла, незабравим и свиденкът. Тук сетих радостта, запяла за първи път. Да прекося земята цяла, при теб ще свърши моя път. Училище с камбанка бяла, училище, мой свиденкът. Училище, съдба и любов за всеки от нас, искрена и непреходна, като всичко това, което ни даваш. Не трябва да си поет или философ, за да усетиш тази любов. Да я видиш в очите на онези момчета и момичета, минали от тук, оставили частица от себе си тогава, за да могат да се върнат днес, помъдрели и удовлетворени от заграденото, силни и слаби в своята привързаност към миналото и настоящето на тази магия, наречена училище. На тебе са останали длъжници, поетите от всички времена, догаряли са твоите зеници, на другите дарили светлина. Задуй на место паметник гранитен, ти в спомените наши си изгрял, и всеки помни по един учител и стръмното ръката му подал. Приятно да видиш и да си спомниш познати и скъпи лица. Да стиснеш ръката, която ти е помагала в тежък час, изписвайки заедно с твоята, буква след буква, и очите, които с нямо мълчание са те насречавали. И тогава идва болката от загубата на онези, които вече не са между нас. Техните стъпки по онзи коридор, по който ме тръгнаха, към онази врата, която не отвориха. Но те бяха и остават част от нас, от творческата пролет на нашето училище, мълчаливи и невидими, но силни и незабравими, чрез своето неповторимо присъствие. Из паметта на летописната книга продължава, за да извика от мълчанието на тези 30 години имена и лица на десетки учители
раздаде частици от себе си на своите ученици, превърнали мъглата на детството в яснота. Не учете младостта да бъде ясна, оставете я да бъде млада. Да, неяснотата е опасна, пълна с мълни и изненада, както може да е пълна само младостта. През 1967 година новото училище отваря врати с 36 човека педагогически персонал и 833 ученика. Господин Иван Ананиев, директор на училището от 67 до 80 година, и господин Кирил Белов, заместник директор от 67 до 74 година, поверяват обучението и възпитанието на децата в ръцете на млад и квалифициран колектив. Това са познатите на всички ни учители по български език и литература, руски и френски: Свободан Александров, Милка Ананиева, Тодорка Савчева, Венета Пеева, Никола Николов и Сава Костов. По математика, физика и химия: Александър Антов, Асен Димитров, Милан Манчев, Слава Ценова и Катинка Такева. По биология, география и история: Ангел Данов, Стефка Белова и Михаил Такев. Предметите от техническия и художествен цикъл се водят от Йордан Раденков, Маргарита Валева, Пейо Пеев, Ангел Паланков и Богомил Пожилов. Началното ограмотяване на учениците е поверено на Пенка Миловска, Иванка Николова, Милена Томова, Виолета Цветанова, Елена Карабалиева, Марийка Христова, Славка Георгиева. В занималната по онова време работят учителите Китанов, Димитрова, Панайотова и Роза Младенова, а в предучилищната детска градина Сузана Борисова. Всички тях е изпълнението на вокалната група и на увякващата песен "Когато бях овчарче". На моето дете не му харесват приказките. Разказват му за дракона, за преданото куче, за хубавицата и за вълка. Ала на моето дете не му харесват приказките. Сега през вечерите сядам и разказвам. Наричам песа пес, вълка вълк и мрака мрак. Показвам лошите си с пръст и уча моето дете на имена като молитви. Но стига, трябва вече на нашите деца да кажем истината.
Макар че всяко време има своите истини и всеки ги приема за себе си или се бори до край с тяхната нелепост. Нашето училище пишеше вече своята история под името на Митко Палаузов. Едно дете патрон, чиято съдба бе подвластна на неумолимите закони на своето време. Но тази история се градеше не от идоли, а от истински хора, приели и превърнали професионалните си ангажименти в съдба. Продължаваме пътуването си из пожълтелите страници на летописната книга, за да припомним постиженията на бивши ученици на нашето училище в учебната дейност. Редуват се призове и първи места на олимпиади и викторини, състезания и тематични вечери. От 1 септември 1973 година основно училище Митко Палаузов е базово за внедряване на новото учебно съдържание и неведнъж колективът е награждаван като първенец бившия софийски окръг. Редят се от кандидатци, провеждали се завидно майсторство и професионализъм, които доказват добрата теоретична и практическа подготовка на учениците и техните учители. Традиция по това време са научно-практическите конференции, в които взема участие и професор Христо Василев. От 1974 година училището има ново ръководство. На директорския пост е все още господин Иван Ананиев, а за негови заместници са избрани господата Сава Костов и Младен Бонев. И така до 1980 година, когато за директор е назначен господин Младен Бонев. Негови заместници са Сава Костов и Емилия Григорова. И ето, прелистваме книгата и като на филм се редят успехите в областта на техническото и научно творчество на младежта. Любуваме се на изкрящите очи на възпитаниците на кръжока по ракетомоделизъм с ръководител Любомир Иванов, които сякаш търсят тайните на необятния космос, към който пращат загадъчни сигнали мощните звуци на машините от кръжока по картинг спорт с ръководител Пейо Пеев. Не можем да не споменем имената на господин Данов и господин Пенко Игнатов, ръководители на клуба за техническо и научно творчество на младежта, госпожа Здравкова, която дълги години разкриваше тайните на агробиологията и овощарството на своите кръжочници, Йотка Димова и Йордан Раденков, помогнал на много ученици да превърнат фотографията от хобби в професия. Интересът на учениците към миналото на нашата родина имаше своя връх през 1981 година, когато на 17 и 18 април 1300 ученика, учители и родители със специална влакова композиция и колона от 24 автобуса посетиха старите български столици в чест на 13-вековния юбилей на българската държава. Това своеобразно поклонение пред историческите ни светини и днес вълнува със своята грандиозност и възпитателен ефект. Която дава нашето училище на своите възпитаници, е сигурен гарант за тяхната успешна житейска реализация. От забързаното ежедневие на класните стаи са излезли десетки лекари, инженери, архитекти, учители и агрономи, които днес радват със своите успехи, престиж и професионализъм и доказват високото ниво на учебната дейност на нашето училище не само пред обществеността в града, а и извън него. А тези успехи, те просто не са случайни. За тях стоят усилията и безсъмните нощи на множество учители. Тяхното желание да дават от себе си, за да могат да видят как пред очите им израстват истински хора, със своите успехи и човешки слабости, с постиженията и простите ежедневни разочарования. Така ще запомним учители като Кирил Белов, Живка Димитрова, Райна Иванова, Маргарита Лакова, Красимира Русева, Нели Кирилова, Ганчо Ганчев и Георги Тасев, които превръщаха дълги години ежедневието на учениците в песен. Техният професионализъм и себеотдаване бяха ключът към магията, наречена музика.
Във всяко участие на ученическия хор, вокалните групи, духовия и фанфарен състав се разтиваше свежестта на българската училищна песен и хармонията на звучните детски гласове. И дали от сцената ще долитат пъстрите вагри, народния фолклор или тъжно-мелодичните ритми на баладите, бойките акорди на училищните маршове или звуците на вечните песни на България, то тези хора винаги ще си останат старите романтични трубадури в бързо променящия се обновен детски свят. За всички ръководители и участници, бивши и настоящи в училищния хор, вокални групи и състави е нашият следващ музикален поздрав. Вокална група ще изпълни "Хубава си моя горо" с солист Юлиана Тодорова. Жадувам за мига, в който аз пистите ще покоря и името спортист ще нося гордо, като признание за своята съдба. И нека, уважаеми гости, отново да попътуваме из страниците на мъдрата летописна книга, за да си припомним събития, лица и факти от 30-годишната спортна история на нашето училище. И отново е 1967 година. Едно състезание, наречено футболна смяна 67, носи второ място в страната на нашия отбор и сребърни медали.
А радостта и вълнението на футболистите надминава дори и стойността на наградите. За да продължим бавно напред във времето и да се докоснем до високия дух на учебно-спортните школи. През 74-75 учебна година се учредява школа по баскетбол с треньор Димитър Котларов. Завидни са успехите на нашите акробати с треньор госпожа Светла Войнова. Техните спортни постижения, грация и пластика им донесоха освен спортни звания и медали и огромната любов на техните връстници. Лекоатлетически състезания се редуват с учебни кросове, футболни и баскетболни срещи, а един от ветераните работил без прекъсване 30 години в училище и ревностен радетел за развитието на спорта в него, господин Богомил Божилов, е човекът, който неуморно влага сили за обогатяване на материално-техническата база. На 6 септември 1984 година официално бе открита новата спортна зала, в чието изграждане имат принос всички учители и ученици. Високият спортен дух на свогенските деца запленява дори зрителите от телевизионния екран. През 1984 година българската телевизия снима в новата зала детското телевизионно състезание «Бързи, смели, сръчни» с участието на два отбора «Устрем» и «Искър». И всичко в името на голямата магия, наречена спорт. За всички треньори, ръководители на спортни школи и спортисти е следващото изпълнение на клуба за спортна акробатика. Днес в основното училище учат 832 ученика, а учителският колектив наброява 62 души. Доброто ръководство на училището е гарант за поддържане и обогатяване на материално-техническата база.
През 1983 година заместник директори са господата Сава Костов и Иван Минев, а през 1991-1992 последователно на тяхно място за помощник директори са избрани Маргарита Лакова и Богомил Божилов. На 15 септември 1992 година се сбъдна отдавнашната мечта на учители, ученици и родители – преминаване към едносменно обучение. С много ялета е съпроводено влизането на най-малките ученици в нова учебна сграда. Бившето общежитие изцяло обновено и обзаведено с нови учебни мебели и пособия. С тези успехи се гордеят и учителите, и ръководството, заедно с дългогодишния директор господин Младен Павлов. Условията за учебен труд в синхрон с високата квалификация на колектива обусловят и добрите резултати. Скъпи ученици, уважаеми колеги и гости, дами и господа, позволете ми да случай петровния празник на училището и 30 годишното постъпването в сградата на основно училище на Вазов да ви поздравя с добре дошли и да ви пожелая приятно прекарване на днешното тържество. 30 годишният период в това училище е нито много, нито малко, но все пак може да се направи една равносметка. И ако направим така равносметка, тя е положителна. Колективът на основно училище с чувство на висока отговорност е работил през целия този период и е постигнал немалко успех. Многократно училището е награждавано с различни награди. Най-големите награди, които ние смятаме, че са в нашето училище, това са удостояването му с званието първенец на Софийския окръг. За високите професионални качества на нашите учители, много от тях са наградени с индивидуални награди. Така са длъжността старши учители са наградени колегите Пейо Пеев, Славка Георгиева, Райна Иванова, Найра Димитрова, Танеска Анастасова, Венета Пеева, Димитричка Каракашева. С орден Кира Димитрова трета степен е наградена Милка Димитрова. Отличник на Министерството на народната просвета са Николина Георгиева и Александър Антов. С почетната значка Нов Итрилски, предоставена от МОН Найда Димитрова. Това са сега учители, които заслужават внимание. Прав съм на това, че днешният колектив на основно училище Иван Вазов е също много добре професионално подготвен и още по-радостно на това, че 50% от този учителски колектив е от наши възпитаници и те са разпределени равномерно. 15 учители в началния курс и 15 учители в средния курс. 90% от тях с висше образование. Всичко това е залог за гаранция, че учебно-възпитателната работа в основно училище Иван Вазов продължава традицията и в нашето училище се работи с много висок професионализъм. И аз искам да уверя гражданите на град Своге, че те са поверили децата си в ръцете на едни добри професионалисти и смятам, че бъдещето ще покаже това. Позволете ми от името на ръководството на училището, от мое име, да поздравя всички ученици, колеги, гости на тържеството и гражданите на град Своге с празника и да им пожелая преди всичко много здраве!
Високата професионална подготовка на учителите и педагогическото им майсторство са потенциал за високи успехи, но всичко би било неискрено, ако ги нямаше топлите грижи, любовта и ласката в очите на тези хора, превърнали професията си в своя съдба, обичта към децата, в химн на своето ежедневие. Всички учители, работели и работещи в училище, за техните грижи и обич е нашата благодарност и признателност. За тях е и следващия поздрав. Бъдете винаги здрави и нека усмивките ви стоплят сърцата ни и даряват надежди. Вокална група ще изпълни Всезнай с солист Михаел Станулов. Обичайте българска реч, звук сладък, най-мил в звуковете, ту арфа звънлива, ту меч на майстор-художник в ръцете. Едно неразгадано вълшебство. Вълшебството на словото съпътства нашия училищен живот. От простото дженделче, което с трепелеща ръка пише първокласника, до шедьорите на големите наши майстори на перото, стои тя.
носеща в себе си заряда на най-ценните български традиции. И колко пъти тази реч се изливала, ту като бурен поток, ту като песен на слави от многобройните рецитали и постановки на драматическия състав. И колко постоянство и любов са нужни на такива учители, като Милка Ананиева, Венета Пеева, Ангелина Владимирова, Мирослава Микова, Анета Терзийска, Виолета Симеонова и Таня Ананиева, за да предадат нейната сила и внушение на своите възпитаници. А новото време, то безпощадно поставя своите нови въпроси, търси своите нови отговорности, за да може да даде нови и истински възможности. А те са там, където расте и се възпитава младото поколение на България. И тогава идва промяната. На 11 март 1991 година Учителският съвет гласува предложението за смяна на името на училището. В историята, изживял своето време, отива един мит, отстъпвайки мястото си на колоса на българската литература, майстора на словото Иван Вазов. Ако един народ има духовен релеф, както земята му има свой физически, географски релеф, Вазов ще бъде нещо като стара планина на духовната карта на България. Гръбнак, който я пронизва и поддържа цялата, от Раковишкия манастир до Нос Емине. Богатко, диви сме ти, пленяво сме. О, землю драга, с тези планински висоти, върху които свода ляга. Диви сме
твоите дебри и градини. Из твоите мъдри небеса, реки кристални, ниви златни, поля безкрай, с тези чудеса от хубости и благодати. Гласът на поета, който ни научава на името на собствената ни земя, всички негови стихотворения, всички разкази, всички романи, цялата литература, която е създал, ни кръщава. Всички ние сме кръстени от литературата на Вазов, с главната й тема българинът и българското, с главното й чувство любовта към България. Хубаво си, отечество мое, не ще се никога нагледам на божествената на твоята природа. Само твоя образ мил и величествен стои неизгладим в душата ми, която те люби, милува и слави. Само ти, отечество, само твоята божествена природа вечно съхранявахте за мене очарованието си, което пленяваше детинството ми и младостта ми. Бъди благословено, отечество мое, бъди честит балкански райо, бъди голяма и славна, о чудна землю, дето е цъфтяла люлката ми, дето ще се зеленее гроба ми. Болка и гордост вдъхновяват поета. Тъгите и вълненията на изстрадалата ни родина пронизват творчеството на Вазов. Той възпя и победите, изплака и пораженията в творбите си, вплете дълбоката човечност на народа ни и гордото му мъченичество и безприменния му героизъм. Какво се беше случило? От Пловдив пристигна хабер, че дякон Левски, неуловимият враг на империята, се подвизава в София, предрешен като търговец, за да организира поредния комитет. Ето защо полицията беше на щрек. Най-живият и съобразителният сред заптиетата Али Чавуш ръководеше диренето. Дяконът се намираше в голяма опасност, винаги дързък и безстрашлив до безразсъдство, самоуверен, убеден в тикавостта на турската полиция. Може би верующ в звездата си, той нито подозираше, че е подушен, нито приятелите му знаеха това, за да му дадат по-сигурно убежище. Острият поглед на Али Чавуш се втренчи в Илчовото кафене и той влезе вътре.
Вика се. Човека се видял чудо, не знае що да стори. Ами, като се свърши жълтиците, ще се върне. Това са белите къти. Ами сте набудили един шмани, дето иска само цашката. Ами, сега е. Бойрумов челеби, отдека се ти, не те познавам. От Турханиев на тези, защото на малко работа. Как не викат? Илия Стоянов бедно. Това работа имаш ти тук. Дюкляните, чашията ще купи едно. Айде с мене колата ще видим. Ама защо? Какво има? Що съм направил? Айде да ви Румен. Ама жената да тръгва и чака. Ама жената тръгва и чака. След половин час ковача строеше светилчевото кафене и се чудеше къде ли е сега дякона. Един трипав шоп се запъти към него. Не сакаш ли ми купиш кюмурове? Моят ти му дам. Вече скъпо. Левски! Не сакаш? Кой воля, господине? Невски имаше разсреден тънък и стройн, очи сини, почти сини, устаци червеникави, коса руса, лице бяло, околчество и изпит от постоянната мисъл и бдение. Словото му, просто и безизкуствено, вълнуваше, смущаваше, убеждаваше. 7 години той обикаля България, построи комитети, плаши богаташите, надумва учените, сърди турците. Властите се умориха да го преследват, той се не умори да им се изпречва. Той бе пратен от съдбата да разклати масите, да предизвика събитията, да създаде бъдещето. Той показа на света какво може да извърши ентусиазмът на една велика идея. Вазов е майстор не само на поетичното, възхваляващо слово. Той има редица творби, в които се проявява забележителното му чувство за хумор. В повестта Чичовци той създава галерия от типове и нрави български в турско време. Героите му са хора, до които революционните идеи са стигнали, но не са станали тяхно верою и смисъл на живота им. Зад гърба на турците повечето от тях се закарват и продават кураж, но всъщност са страхливи, консервативни, непреодолели робската психика. Вчера между Варлам и Селемсъза се беше развихлила лютна кълга за това, че Селемсъза натопил бялата котка на Варлам в черна боя и я пуснал да се отъркал новата рокля на жена му, а Варлам беше ограбнал кочаран на портите на Селемсъза. Това разгневи булгите и те изляха гнева си една върху друга.
чурбачи, виж кой има тука. Бе, Федим, такива работи изградят в ръцете на човека, не възприемам. Кой ще ми прочете тогава тая музика? Ще ми ти пратил чурбачи. Бе, Федим, имам две малки деца. Ако ме попитат, що ги оставих слепи, ще им кажа, никога не могат да прочитат такава измама. Не възприемам. Бе, Федим, не бива ли повикаме Даскала? Това е даскалска работа. Да. Сана, ти зубе ли Даскал? Слушам ме. Как те викат чурбачи? Добринаката. Търлияна, цялото имате живо. Те си намерил тази книга чада. Бей, него мило, слабо разбира турски. Справате ли? Варламе, Беят пита, от кой комит имаш тая прокламация? Кой ти я даде? Кой ми я даде? Добре, че питаш. Кой ми я прати, зер не ми се обади. Само Ферлам си знае на душевните желания трескавицата. Чужите хора гледат отвън в къщата, а козата сама знае остър ли е ножът. Тебе, господине, друго те питат. Не знаеш ли кой те даде тая книга, разбери? Къде да зная? Когато някой ти хвърли в двора една магия, па те питат как му името, какво отговаряш? Не знам. Знаеш, много хубаво знаеш. Не оплахай. Добре, искаш да кажеш, че са ти хвърлили книгата в двора, без да разбереш кой? Тъй хвърлили в двора. Кой? Не знам. Кога? Днес подир падна. Знаеш. Селен със, ти се не обаждай. Добре, като я намери четеля, разбрали какво казва? Питайте Кюпа ми какво разбира Ферлам и той ще ви каже. Как не разбра? Ти ли не разбра, предателю? Нали я залепили лицето на вратнята ми? Хубаво, не си разбрал. По каква причина тогава залепи на портата? Откъде да знае, че е прокламация? Аз познах там образа, да по причина на образа я залепи. Образа, то ти го изгода. Ти познаваш ли че образа? Попита ли Калугерина, познава ли лицето на дявола? Познавам го, зер. Да, съвсем обърка конци. Пукана му е работата. Казваш, че познаваш образа, добре ли разбрахме? От дете, бил го Господ. От дете ли? То се знае. Той някакво вас. Той ли? Семена гледа с котешките си очи. Сега се бери актова. Защо те питаме? Познаваш ли го? Как не го познавам? Всеки познава, той е смъртноубиец. Смъртноубиец? Даскале, чети тая книга. На, и то ме гледа гаче ме лапне. Даскале, какво пише и образ е там? Образът на бай Иван, Селям Сърза. Ферламко му казваше. Варламе, ти погански си иска да ме позориш къщата. Ти кръвопецо си ми изписал в прокламацията. Каква прокламация? Да това е сатира. Бай Иван е качен на гъска, а отгоре пише Селям Със, настоятел училищни на Нова Ялета. Ефенди, аз правя да искам тука. Това Варламе качер, че става да ме качи на гъска. Аз края 19 глава не на гъска, ами на магар не успявам да се кача. На, виж го как се смее. Штука за смях сте го довели или за въже. Селям Със, Варлам не е писал това. Как не? Кой не е? Той ли не е? Виж, от другата страна и него са написали, че язди на бухалка. Варлам настоятел училищни и форговотности. Как? Има ли това? Варламе. Виж ме муцулата, прилично умряла коза.
на своя ред ще си замина, трева и мен ще расне над прахът. Един ще жали, друг ще ме проклина, но моите песни все ще се четат. Те жив са отклик на духа народен, и той не мре, и до сърцата птят. От скръб и радост в нашия край свободен, и моите песни все ще се четат. Пътувахме заедно из страниците на нашата летописна книга. Припомнихме събития, лица и факти, за да ви направим съпричастни с многоликата история на нашето училище. Опитахме се да не пропуснем нищо и никой, защото нашето училище с неговия празник го има благодарение на вас и на онова, което сте вградили в духа и силата му, в традициите, гарантиращи неговото бъдеще. А там, където помнят и знаят своето минало, винаги има надежда, здрава и силна, като корена на българския народ, и мъдра, като непобедимия му балкански дух.
и ще минават годините. Времето ще тече необезпокоявано като водите на голяма и пълноводна река и ще носи в себе си паметта на поколенията. Тази памет, която ще гради днешния и утрешния ден на нашето училище. И ще минават годините, а в него винаги ще празнува устремът, дързостта и полета, наречени ученическа младост.
подготви днешното тържество, да ви поздравя с добре дошли и да ви честитя още веднъж празника на училище Иван Вазов и 30 годишната от влизането в новата сграда. Сега ми позволете да дам думата на господин Младен Бонев, директор на училището. Патронният празник на училището го честваме по най-тържествен начин. Но този път смятам, че ние го честваме още по-тържествено, защото ние честваме и 30 години от влизане в новата училищна сграда. Ние сме изпратили покани до всички бивши колеги, които са били в нашето училище и до всички работници, които са работили в него. Една част от тях са тук при нас, друга част отсъстват по уважителни причини, трети по лични съображения. Не присъстват. Като се вглеждам в масите, откривам следното. От една страна са колеги, които са с много продължителен стаж, от друга страна колеги с много малък стаж. Какво ми прави впечатление? Тези, които имат по-малък стаж, се взират, за да видят своите учители, тези, които са ги учили, да си спомнят за най-добрите уроци, които са изживяли при тях. А тези, които са с по-дълъг стаж, се взират в тези, които са с по-малък, за да се насладат на знанията и уменията на тези ученици, които са били най-добри в класовете им и сега са поели нашия път. Искам да поздравя всички колеги, които са тук и да им пожелая много здраве, лично щастие и дълъг живот. Скъпи колеги и гости, честит празник! Ние, вашите колеги от гимназия и СПТУ по машиностроена и лека промишленост Отец Паисий, искрено и от сърце ви пожелаваме здраве, творчески ентусиазъм и творческа младост. Учителките от Иван Вазов винаги са били най-елегантни, най-стилни, модерни, винаги млади и свежи. Учителите пък са били винаги весели, остроумни и кавалери. Учениците са умни, интелигентни и талантливи. И всички, взети заедно, будят нашата благородна завист, уважение и възхита. Защото такова едно рядко съчетание на добри учители и умни ученици винаги води не само до добри резултати в работата, но до изграждането на атмосфера, в която има истински живот, истинско преуспяване и истински приятели. В днешния ден на равносметка ние ви пожелаваме винаги този дух да бъдете все същите млади, хубави, весели, умни и даровити творци. Ние сме с вас, при вас, радваме се с вас и сме заедно с вас. Честит празник! Позволете ми от името на колегите от СПТУ да връча един скромен подарък от нашето производство, който да краси винаги бюрото на господин Бонев за сега и за бъдеще. Благодаря ви още веднъж. Който това отношение. Искам да благодаря на колегите от СПТУ за подаръка, да благодаря за думите, които поднесе господин Лаков и да му кажа, че нашите ученици, които постъпват в СПТУ, са едни от най-добрите и смятам, че това, което сме ги научили, вие ще продължите по-натам, за да ги усъвършенствате да в професия. Благодаря, господин Лаков. Да се каже това пред нашия колектив, че тази ваза е изработена от гилда за снаряд за оръжие, но във формата на ваза ни се подарява, за да отглеждаме цветята за живота. Не, тия са малко по-големи. А уния бе гилда.
Има заредена бомба, ние се чудиме къде е. В американското списание Хроника на образованието е публикувано изследване, според което над 100 института в Америка са установили, че най-доброто средно образование в света е българското. Те добавя, това значи, че най-доброто просветно дело в България е българското, в света е българското. Това може само да ни радва, да се гордееме, че сме българи. Скъпи колеги, това, което стоят преди мен, каза е самата истина. Действително, българското образование е едно от най-добрите. Хайде да сложим едно съмнение, да не сме най-добри, за да има с още повече да се напрягаме, да го издигаме. Аз благодаря на господин Бонев, че тук е поканил всички учители, които са били в това училище. В момента се празнуват 30 години от влизането на училището в една нова сграда. Но какво е една сграда? Мъртва постройка, без духът, който учителят носи в тази постройка. Възрастните колеги, които са тук, аз в името на Министерството им благодаря за това, което те са дали за образованието, не само в своята, в страната. Може би сред по-младите колеги, те виждат някои от бившите си кълпазани. Може би само добри ученици. Това няма значение. Въпросът е, че някой следва техните стъпки. Останалите, които сте в училище, желая ви и вие след години да видите добри или кълпазани на подобно събиране. Може би на друга, още по-модерна сграда, дай Боже. Но духът на училището, той се преселва заедно с учителските колективи. Извинявам се, че взимам думата след, така да се каже, шефовете, което е малко недопустимо, но искам да ви кажа само няколко думи в качеството си на колежка, бивша ученичка на това училище и една от екипа, който заснема днес вашето тържество. Първо искам да ви се поклоня на всички, които са научили. Дълбок поклон. Благодаря ви. Това, което съм днес, го дължа на вас. Второ, искам да кажа, че ние с моя съпруг от името на видеопродукция Ива даряваме 1/3 от нашия хонорар, който на практика е символичен, тъй като по-голямата част от сумата е за наем техника на колегите от София за видеостена. 10 000 лева по 5 за класовете на всяка от нашите две дъщери и с ваше разрешение 10 000 лева за училището, в което работя аз, а това са колегите от село Искрец и знаете, че нашето положение е малко, да се каже, на палатки. Благодаря ви за това. На здраве, приятно време.